видиш? Мамо! Габи! За секунда само! Какво искаш? Правя сандвич на баща си. Това просто не е реално. Той отива на работа. Баща ти ще се върне всеки момент. Секунда само. Вики, стига де! Габи, стига де! Няма да повярваш какво стана! Това просто не е реално. Точно си писат Вики! Ей, сега си чатих с Гавин. Коя Вики? Кой Гавин? Нали ти казах за Гавин? Абе как коя? Вики Смит! Гавин Смит. Ей, така. Не ти казах за това съвпадение. Ами много е странно. И двамата се казваме Смит. О, Смит е популярно име, Габи. Смитовци, дал Бог ви. Да. Да. Но за да ти казвам за бащи. Разказах му за татко. И знаеш ли какво? Просто няма да повярваш. Всичко съвпада! Виж, прочети! Погледни само. И двамата се казват Джон! Лондон сигурно има 1 милион Джон Смитовци. Джон Смитовци с лопата да ги видиш. Бащино име е Лена. Сериозно? Стига, бе. Ти на 43 години. Не. И познай какво работи баща й. И знаеш какъв е баща му? Шофьор на такси. Сериозно? Съвсем. Баща й живее в Уимбълдън. Баща му живее в Стретън. Виж какво, трябва да изпращам баща ти на работа. О, ама баща ти ще се прибере всеки момент. Ама чакай малко, тя ме покани на чай. Габи! Покани Габи на гости. Вики! Нали може да съм че ми точен? Вие познавате ли се изобщо? Не, но явно е Содорана. Трябваше да питаш баща си. Вече съм 15 години, мога да правя каквото си поиска. Мъж от 16 години ще пита, аз тия. Говори с баща. Да, бе, друг път. Той сега отива на втора смяна. Баща ти и сега ще се върне от първа смяна. Пау! Пау, пау, пау! Пау, пау, пау! Пилеце, аз тръгвам. Така, имаш сандвич, шунка, кашкавал и краставич. Един чип, еклерчета за сега. О, да, еклерчета. Хайде, Вики, питай го. Мамо, стига, бе, ти па се едно за оргия говориш. Какво било? Някакво терял. Ами тати, аз запознах се едно уче в интернет. Ще развалиш очите с този компютър. И направо не е истина. И двамата се казваме Смит. Да, бе, удивително. Двама смитовци. Оф, ама от всички 120 000 смитовци в Лондон. Мен и китачето и маршчето, нали? Момчето, с което си чатя, има баща на име Джон Ленър Смит, шофьор на такси и живее на 2 крачки в Стретън и са на една и съща възраст и на това казваш съвпадение. Представяш ли си? Аз съм в Уимбълдън, Гавин е в Стретън. На 16 звучи много секси. Изобщо не. И ти забранявам! Какво? Каквото правите там? Ама ние нищо не правим. Ами да, и това трябва да спре. Майко, знай сега, знай се, че се опази тези социални мрежи. Пълни са с звъняци и извратеняци. Ама чакай, Габи не е маняк. Напротив, няма да позволя на дъщеря ми да дружи с някакъв интернет измамник. Сандвички? Добре се впомнете, ако обичаш. Татко съвсем изтърва козите. Момиченце! Кой изтървал? Нищо, нищо, върви ми слушаш нещо. Мамо, кажи му, че мога да се видя с Гавин. Казах да те попита дали може да го покани на гости. На гости? Кой ще ни идва на гости? Как кой? Момчето ще дойде да пие чай. Това е всичко. Момчето. Откъде за нашия адрес? Откъде според теб? Прати му по имейл, очаквам след 4. Обади му се да не идва. Не е чак такава драма, Джон. Напротив, драма е! Няма да се беш с него и точка, обади му се и го отби! Няма пък. Джон, правиш от мухата слон. Той е гати слона. Виж сега, не искам дъщеря ми да се подлага на прищевките на някакъв сексуален маняк! Тръпвай на работа вече. Аз не няма да ходя, докато ни изясним нещата. Габи отива на гости и точка. Вики, марш стар! Само знаеш да ми викаш. Мамо! Аз съм главата на семейството и аз решавам кой ще ни идва на гости. Мамо! Ужасен си. Какво сега? Татко, прибрали се. Още не и вече закъснява. Още храна ти сложа ли? Ами да, служи ми. Виж, няма как да очаквам татко. Кажи му като се върна, че отивам на гости на Вики. Чакай го и се го питай ти, а сега ме остави да се приготви. Много си проклета! Много си проклет. Майко ми, окам ще ти се случи. Айде бе, Барбара, бе, по-живичко, бе, Барбара. Стига, бе. Това си го ме габна.
Ами студено ми е. Нещо май се разболям. Ето ти храната. Ами нещо за пиене. Имаш кола. Искам чай. И супа. Супа! Ами да, твоята супа е супер. Искам супер супа. Мери, аз ще те ходя. Ти върви да ми сложиш храна. Върви! Вървете си, младежо! Ich bin Herr Schmidt! Не сте добре дошли от този дом! Но, какво става? Стели, ти ли си бе човек? Извинявай, няма към да се отворя. И да не си болен. Стели, умирам човек, казвам ти, помагай. За тебе винаги. Трябва да се обадя по телефона. На всяка цена. Добре. Но по-добре да го направя от таксито. Такси. Да. И през това време ще те оставя теб да браниш крепостта. Крепостта. Абе си го повтори, ме чуй! Стени. Да, любимият ти квартирант. Чак пък любим. Ето чай ти супата. Ама чакай, аз чай иска да го пия сега. Минали си от термоса. Ама термосът ми е за после. Айде върви ми служи час. Аз трябва да поговоря с моя приятел Стели. Той има личен проблем и се нуждава от моя съвет. Посъветвай го да си намери работа. Мери, ако е за последният найем... Не съм се разтревожила за последният найем, а по-скоро ти намеквам за предпоследния. Мери, после ще си говорите. Мери, от 18 години живея при вас. Знаеш, че... 18, от кои си платил точно за 10. Ти нали щеш да ходиш на море? Ами да. Тук ме напозорувах неща да ходим в Феликстон. Абе, Мери, айде върви да ми сложиш чай. Не виждаш ли, че човекът има личен, емоционален проблем. По-скоро е интимен, сексуален. Ти не искаш чай. Не, аз трябва да тръгвам. Трябва да взема мама от кола. Ти мутни, а ти чай. Стенли, на пътя да се разкрие всичко за мен и Барбара. Коя е Барбара? Как коя? Барбара Смит от Стрета. Барбара Смит от Стрета. Това да не ти беше другата жена? Да. Вики се е запознал с Гавин по интернет. Този Гавин да не беше синът ти от Барбара? Да. Вики не е разбрал как се нещата и го е поканила на гости. Синът ти ще от тук? Да. От 2 милиона души в интернет, Вики точно с Гавин се запозна. И къде ми е шибания телефон? Още от началото ти казах, че този начин на живот ще е добре. Да, ама така си живее 18 години вече. Да, но бигамията е престъпление, нали знаеш? Абе, не ми обявяй сега, Стели. Пластите горят това за вече времена. Ти, трябва да хвана Гавин преди да тръгне от Стрета. Стенли, ако децата се срещат, всичко ще излезе наяве. Давай ми свободно. Добре, ако не успея да се чуя с Гавин сега и той вземе да дойде тук, разкарай го. Ма чакай, да ми се води мама на добре. Ей, баща ми! Това Вики ли е? Ами да, заключи ми устата. Отвори ми вратата, ме мазата сон! Май те е направа, Ай, сега, миличка. Мамо, телефонът звъни. Барбара, защо не ми вдига? Ма чакай, къде кухна, дай ми инструкции. Добре, да не можа ли да вдигнеш ти? Ало. Ето чай. Одри! Проблемът на Стели се оказа по-голям, отколкото ние си мислихме. Ало. И той ще пие чай. Татко ли беше? Не знам. Виж, няма как да го очаквам. Кажи му, като се върне, че са при Вики. Стой малко, ще се обадя на майка и да й кажа, че отиваш. Щом държиш номерите тук някъде. Благодаря, Стенли, аз тръгвам. Да? Здравейте, обажда се Барбара Смит. Какво става? Мога ли да говоря с майката или бащата на Вики? Добър ден! Китайски ресторант Зини Дракон, да! Това ли е думата на семейство Смит? Не, това е ресторант Зини Дракон, тук дом на семейство. Хубаво! По този номер не за поръчки. Извинете. Да, тук прави храна само за вкъщи. Патица, пекинка, чап-чойсо. Идва да вземе храната веднага. Ето ти чая. Аз тръгвам. Баща
Не, Джон. Мамо, да си видиш това? Това е фраковата. Няма ли да вдигнеш? Ами да. Ще вдигна. Да? Това ли е номерът на господин Джон Смит? Защо затвори? Ами защото само някакъв ми звъни и ми дише тежко в слушалка. На те попадал ли сте ли? А сега да види как. Да? Аз тръгвам. Баща ми, намери ми го тъмен ключ. Ей, сега миличка. Не, мисля, че не бива да ми правиш. Ако си изпил чая, взимай майка си и заминавай на море. Къде е малуня ми баща? Отиде на втора смяна. Здрасти, чичостен. Да му е за урок. Чичостен, ти добре ли си? Добре, добре. Хайде да се среща. Благодаря ти, мамо. Лек път, Стенли. Пука гумата на таксито. Дай си ключа от колата. Как така, тя ми трябва, нали ще бъде мама на море? Ще ти я върна след 20 минути. Намерих я. На кого звъни? Търси баща ти на мобилния, много се забави. Къде ми е телефона? Метна го на дивана. Да? Джони, къде си бе, маймунче? О, Барбаронче! Барбаронче? Барбара, айде търси! Ни няма ли? А къде е бе? Кухнята бе. Да, Барбаронче, в таксито съм, прибирам се. Иди задръж мене в кухнята. Кажи някой виц. Чао, мамо. Да, Барбаронче, в тунел съм. Гавин, при теб ли? Що излез? Какво? Ме задръж! Отива на среща. Представяш ли си? Запознал се с някакво момиче, Вики Смит, а баща й... Барбара, моля ти, иди го задръж. Ами той запали мотора. Барбара, моля те, иди го задръж. Кажи му, че идвам до 5 минутки. Добре. Путът вид не бях чувала. Аз само този знам. Спука гума. Добре, хайде така тук. Занеси този спирин на Вики и се помирете. Не, мила, не мога. Върви ти. Аз бързам, че съм оставил един пенсионер пред супермаркет. Джон, ти какво изобщо можеш? Стели, ти намери ли ги тези ключове? Не, навсякъде ги търсих, никъде ги няма. Стели, какво е това? Ето ги. Аз тръгвам, Стели. А ти няма да мърдаш от тук, докато аз се взема. Не, Джон. Аз не съм като теб. Мен хич не ме бива в тези шпионски изпълнения. Бивате. Не, аз съм просто един квартирант. Глупости, бе, Стели. Ти не си просто един квартирант. Ти си най-добрият ми приятел, Стели. Да, още от преди Вик да се роди. Само ти знаеш за моята голяма тайна. Ама не помниш ли? Преди време това бях на косъм да ме хванат, ама ти ми помогна. Спаси браковете ми. Да, така беше. Ами тогава не се оплаквай, ми се залави за работа. Джон, телефона! Ало? Извинете, търся 0776862251. Аха. Това е номерът на мъжът ми. О, майко. Мога ли да говоря с него? Не. Ами с кого разговарям? С мене. Кой сте вие? Аз съм личен секретар на господин Смит, госпожо. Това е нова персонализирана услуга. Но аз защо говоря с него? Да, но той в момента не приема обаждания, госпожо. Желаете ли да му предам нещо? Кажете му, че жена му го е търсила. Госпожа Смит, значи? И че синът ми пътува към Уимбълдън. Не можах да го задържа. Мамка му. Нищо тук, една секретарка Разака Петцева в момента. Сега да ви попитам, госпожо, напълно ли сте сигурна, че няма как да попречите на Гавин да стигне? Нали ви казах, той тръгна.
А вие откъде знаете, че се казва Гави? Тук на монитора се изписват всички лични данни на господин Смит, господин. Също така, този разговор може да бъде записан за ваша собствена сигурност. Приятен ден, госпожи, и всичко хубаво. Ужас! Това сигурно е Гави. Здрасти, аз съм Гави. О, майко мила! Тя ме покани. Довиждане, Гави. Покани на чай. О, ма ние чай го изпихме отдавна. Довиждане, Гави. Добре, де, аз Вики не може ли да се видим с тебе? Изключено, тя е взета. Довиждане, Гави. Сигурно да повярвай пак. Добре, де, а вие ли сте бащата ми? Да, аз съм семействица баща на Вики. Също така съм и глава на... да, са шефа тук. Не може да се види Вики. Точно. Но тя преди дни чака тук. Чезни. Ти е тръгнали. Не. Някой звъня ли сега? Да, но не отваря. Защо? За мен е поканил с си гости да обсъдим един мой много личен проблем. Нали щеш да ходиш на море? Отложи. А майка ти? И не е отложи. Добре, няма ли да отвориш вече? Не ми моля се. Не искам да се вижда с моя събеседник. Защо? Проблемът е личен. Интимен. Твоят сексуален проблем. Да. Хубаво. Само ако обичаш си води господичките горе в твоята стая. Така. Мерия попучи. Вики също. Господин Смит, много съжалявам. Да, и аз. Хайде маскам стрета. Вики, защо не иска да ме види? Не иска да те види. Изручи интернетко, защото не може. Невъзможно. Има и нещо на очите. Да, нулево зрение. Нулево зрение. Сляпа ли е? Ослепя от твърде много телевизия и интернет. Гарте. А как успява да чати по компютър? Компютър работи с гласови команди. Хайде сега вече като знаеш, тръгвай. Пак сте ме заключили! Минутка само. Чичо Стени, ти ли си? Чичо Стени, и той живее тук. Не, Чичо Стен. Това да не е Вики. Не, това е госпожа Смит. Жена ви? Да, жена ми не. Отворете ми те! Аз по принцип държа по ключ. Тя изпрати след Ако не ми отворите, ще разбия вратата! от време на време става малко агресивно. Ей, чува ли ме някой? Това е сестра и Рум. Да, тя изтърка един 10 дневни. Пак да. Кой те тръчи без Стени, чуваш ли ме? Между другото, Рози е гледа за Стени и затова Стени си пада Чичо на Вики. Значи Чичо Стени и Леля Рози живеят при вас. Нали според помага ми си. Ало, ето! Виж сега, Петри, като обвинят ти стават много опасни, за това моля ти се тръгвай. Не места! Искам да се запозная с Вичко. Добре, но поне се качи и изчакай горе. Но да знаеш, че ще закъснее, претърпява происшествие с колелото. Тя кара колело. И аз си казвам, че като е кьорова не трябва, ама те... Гавин! Барбара! Чичо Стени, какво стана? Ли как си ти да ме заключи? Къде е баща ми? Гави Смит беше на вратата! Едно по едно, моля! Първо, баща ти е на работа. Второ, да, Гави Смит беше. И трето, аз ти заключи. Ехо! И майка ти заключи. Не помня. Ти ли ме заключи? Не, Чичо Стени, защо не помни? Къде сте гости? Горе. И какво правиш тук? Не знам. Гави, Скарай. мамо, може да да се видя с Гави? Не, Вики не бива. Лъквай! Да, миличка, може. Супер си, мамо. А ти? Предател. Хайде, качвай се горе, довърши разговора с личната интимна гостенка. Майко мил. Трябва да кажа на Джо за Вики. Хайде, къде е този тъп номер? Не биваше да го пускаш! Как му каза, че е свясно момиче? Глупости, кифо е. Езикът! Добре, не може и да не е. Ама важното е, че ти казах да не го пускаш. Джони, къде отиваш пък сега? Изведнъж се сетих, че съм оставил един пенсионер пред супермаркет. Добре, да обаче имаме резервация в новия ресторант. Нали не си забравил? Аз ли? Не. Аз ще го направя там. Добре. Ето го. Хайде. Ало. Здравейте, госпожо Смит.
Трябва да говоря с господин Смит. Много е спешно. Кой се обажда? Личен секретар на господин Смит. Той излезе. Мамка му! Какво има? Вижте, трябва моментално да излезете от къщата. Какво е станало? От фирмата правим специална оферта за двама в ресторант по ваш избор. Вие хапвате, а ние плащаме. Но трябва да седнете на вечеря преди 5:15. Хайде, побързайте! Да, ще си помисля. Не, няма какво да умислите. Нещо, Майя, не бързаш да се върнеш горе при гостенка. Бързам, как сега отивам? Видете, какво стана? Не ме забравихте. Не, виж сега идвам. Чакай горе, става. Аз не предполагам. Същото. Приятно ми е. И на мен. Ако се чора да се притеснявате, мама ме пусна да дойда. Тя ти позволява. Татко още не знае, но ще му разкажа. Хайде да ми чакай горе, а? Вие знаете ли как се запознахте? Хайде горе. Вие знаете ли какво ме опоря 100 000 като нас двамата? И да, покай сега, като видя пъсвай. Вики ми каза да ти предам, че те чака в чайната на Попи. Къде е това? Гави, виж сега. Когато идеш в селата, завиваш в дясно, продължаваш 500 метра. 500. И после чайната се пада от ляво. Дявол, брат. Това тук е баджана като стърни карта. Той вечер не успява много да се наспи заради водата си дяна. И затова вземем заспива дето го сваги. Заспива дето го сваги. Сега вече дрека. Не знаеш какво преживях. Защо каза, че сме баджанаци? Защото аз съм ти, а ти си аз. Жена ти уда, Вики скапа Америка и мислиш, че сгави смегачета. Няма значение. Важното е, че опазих Вики от Габи. Стели, ти си гений! Но тя пътува към дома ти с трета. Ужас! Ще се среща с Барбара. Аз тръгвам, Стели. Оставаш да браниш крепостта. Не, Джон, не мога повече! Оставяй ме сам. Господин Смит! Габи, защо си тук? Ами, не бърках се на път за тази чайна. Ляво, дясно ли беше? Или дясно, ляво? Слушай ме много добре. Още ли стоите тук? Мене е бива да вземем една кое. Точно за това мисля да отворя. Може да е Вики. Ти пък откъде знаеш? Ами, от... Не е Вики, аз те проверя кой. Стили, чакахте да ме вземеш от клапа още на обяд. Майко. Що изгони майка? Защото... Страх да не те види с него, нали? Какво? Ляво, дясно, ляво. Виж какво, Стени, не ме интересува какви сексуални предпочитания имаш. Това момче е на 16 години. Не, на 17. Има на по-пъти. Стени, такива неща не искам да се случват в домът ми. Ясно ли ти е? И пусни майка си да влезе. Тя горката знае ли какви ги върши? Дано не знае. Стенли! Млък, не знаеш какъв отвратителен ден съм имал. Стени! Млъкни ти каза. Не ме питай защо не дойдох да те взема и не ме питай кога ще стигнем в Феликстон. Стени! Млъкни! Ще ти кача горе да гледа сериали, докато на мен животът ми се подреди. Стени! Стенли! Стенли! Ама! Отключено е! Здрасти, аз съм Вики Смит. Вики, от толкова време те чакам. Както ти ми казаха, че ще дойдеш, влез, заповядай. Ама аз мислех, че Габи ще идва у вас. Ами как да ви кажа, нещо се разминахме. Няма значение, сядай. Искаш ли чай? Чай От маточина. от маточина. Може. Сега се връщам. Вики, айде бързо! Тато, ти какво правиш тук? Няма значение, айде бързо! Не. Ще пия маточина с госпожа Смит и ще изчакам Гавин да се върне. Маточина! Да, маточина. Чичо ти Стели, умря! Божина, иска да те види. Божина, не му остава много време и иска да те види. Остана. Падам по
обаче до тази млада госпожица трябва да си ходи, защото Чичо й падна и умря. Не, Чичо Стенли. Не, Чичо Стенли! Защо вървиш като луд? Ами притесих се! Дай малко, притесих се! Защото Чичото на това момиче, господин Стери Гадър, е паднал покрива. Представяш ли си? И аз се притесих. И баща й, господин Смит, беше тук да й каже. Господин Смит е бил тук. Кога? Онзи господин Смит. С него няма нищо общо. Той е по-едър и е по-плешив. Има накъде да. След като ме разбрах, аз отивам да си взема пенсионер от супермаркет. Да не забравиш за резервацията. Няма! Господин Смит! Господин Смит! Габи, защо си тук? Познай, Витя нямаше в чаната на тебе. Ще бъде! Не, Фремо, никой не е видял незрящо момиче с бял бастун. За това за по-сигурно аз отдам да чакам тук. Габи, моля ти се, бе, човек! Махни се, моля те, махни се! Господи, Господи! Да! Господин Смит, обажда се Барбара. Съжалявам, че се разминахме докато бяхте вкъщи. Жена ви там ли е? Исках да поговоря с нея. Жена ми? Да, жена ми си е вкъщи, да. А погребахте ли господин Гарднер? Във всеки момент. Само бързо да ви кажа, Вики ще се прибере всеки момент. Какво? Да, тръгна преди 5 минути. Затварям, че лекари дойде. Не! Никакви лекари! Ти биклуто ли си? Не. Стави ми багажа горе. Мамо, това не е хотела! О, госпожа Смит, приятно ми е. Вижда като си тръгнал лисица такава. Биклуто ти, защо ми казва госпожа Смит? Габи, кай тръгни, че виж да чака. Казах ти, че нямаше в чаната на тебе. Телефонът звъни! Нека си звъни! Чайната на бъбелите прати. Обърква съм се, тя те чака в бистрото на Уич. Той е на обратно, дясно, ляво, дясно. Ало! Това ли е думата на семейство Смит? Ами, Мамо, може дайте. и да е. С кого разговарям? Ами, Дайте не ръка. знам, от тук не виждам с кого говорите. Добре, бих ли задала на господин Смит, че бих Дайте се ръка. направила чантата вкъщи. Аха, И Ами, че ще телефон. дойде да я донеса. Адресът ви го знам. прието до чуване. Кой беше? Господин Баркли каза, че Михи си е забравила банците. И отива до банката да оправят нещата. Какво? Всъщност няма значение. Ти още ли си тук? Хайде, че викте чака. Баркли не затрусихте, бе! Много е шумно в този хотел. Ами мисля, че сме дали пак и три. Аз се захали му. Много ти благодаря, Габи, махай се. А на сватбата ти бях. Беше, да, ето ти париатчет, бя. Скочих през прозореца заради вас, той още ли е тук? Той тръгва си тръгва. Вие ли сте с нахами? Не, госпожо Гарднер, аз съм госпожа Смит. Радвам се да ви видя отново. Много е шумно в този хотел, направете ми едно питие. Разбира се, веднага. Чичо Стенли, ти си жив. Тази къста комирачка. Посълзах се малко. Чичо Стенли, ти си жив! Пак и хемороидите си, не! Айко, качи се в стаята. Здравейте, госпожо Гарднер. По-силно, сестра, не ви чувам. Здравейте, госпожо Гарднер. По-силно, сестра, не ви чувам. Майко, дай ми качи се в стаята. Когато тръгне към млажа, ще ти извикам. Става ли? Добре, след теб всичко е наред. Аз отивам да се видя с Габи. Не, Вики, не. Чичо Стенли, моля те, не започвай ти. Не, аз имах друго в предвид. Исках да кажа, че той те чака на друго място. Къде? В чайната на поп. Супер си, Чичо Стенли. И да не се объркаш да отидеш в бистрото на Уичи. Там правят много богато капучино. Татко! Има ли чужди? Няма дори, бе. Видях ли да прашва някъде с колелото, на къде отива? Какво става? Изпратиха на среща с Гави и чайната на Попи. Какво си направи? Кой не? Лео го прати в бистрото на Уич. Стели, ме обичам те.
Стенли, ще те помоля да не се занимаваш с чужди мъже. Мери, то не е с него такова... Това уиски е за майка. Ще и той е добре, като ти разкажа къв дегенерат е синът. Казанчето не бачка, Стели. Това моето уиски ли? Да, е много вкусно. Направо си го пиеш, стая. Вие управителят ли сте? Не, госпожо, аз съм господин Смит. Господин Смит, защото научи закон. На управителят нещо му призна. Чии баджанак? Мамо, мог бе. Ако я скочи от покрива, падна домът да се дотук и припадна. Дайте да го сложим да Не, няма нужда, той е мъртв. Сигурно ме нещо. Не си един чаката го покрием. Стели, това беше гениално! Управителят възкръсна! Това сигурно е Вик. Вик или? Вик, явно не е намерил агами в чайната на Попи. Стели, пак си ме заключил. Слушай, качи се горе и виж през прозореца дали това наистина Вик. Защо е заключено? Върви, аз се образва, ели с Габи. Много е шумно в този хотел! Защото ти не ме заключи. Не, Стели беше! Този. Ще го отключите ли? Защо младежето Стенли Вик от стаята на Вик? Ами заключил ме лута по това момче. Боже Господи, а ти защо не отвориш? Да чуваш ли, че се звъни? Не мимо това са сектантите. Аз веднъж ги изгоних, ама те стават много нахални. Стенли Гарднер, ти си един отвратително противен, гнусен човек. Сега пък какво направи? Стели, Вик ли беше? Не, някаква жена. Каква жена? Ами откъде да знам, кара зелен линии купър. Зелен ми купър. Зелен ми купър! Това е Барбара. Моята Барбара. Ужас. Слушай, качаш се горе и казваш през прозореца, че си господин Смит и че си много, много зает. Добре. Върви! Вие вече прекалявате. Сега, миличка. Наско, ти какво правиш тук? Айде, младежо, прибирам. Къде е господин Гарднер? Горе, къпе се. Нали беше умрял? Ами се живи! Габи, искам да ме слушаш много внимателно сега. Слушам се. Проверих имейлите на въпросната Вики Смит. И се оказа, че тя е стара баба извратеняч, която се представя за 15 годишно момиче. И къде е тази извратенячка? Отвъд предходната врата чака една много яка мацка. Чакай, мам. Искаш да кажеш, че майката на господин Смит се представя за Вики? Чакай малко! Господин Смит ми каза, че Вики ме чака в някакво кафене. Това е било благородна лъжа, синко. Направил го е, за да те спаси. Тръгвай. Барбара, добре в началото на Вики. Ами да оставя пред вратата и да се маха. Ами каза, че иска да се запознае с другата госпожа Смит. Ужас. И ти какво й каза? Че ще видя дали Мери се е вкъщи. Какво? Извинявай, спекох се. Морския въздух води до запек, сине. Защо да ме не ключа? Сега, миличка. Абе, защо постоянно ми се пречуват гласове в този хотел? Стели, моля ти, иди разкарай Барбара, моля ти се. Направо ще й кажа, че погребаме чисто Стели. Извинете, но входната врата беше отключена и реших все пак да вляза. Това е яката маска, която стоеше през хотела. Моля те! Извинете ми, госпожо Смит, но вкъщи има много болни. Това по чершафа е господин Стенли Гарднер. Той падна и умря. Спокойно, ние сме го завили с термо в чершаф, за да не изпадне после. Ако мога да ви помогна с нещо, имам чай от матъча. Къде е госпожа Смит? Госпожа Смит, тя заспа от притеснение. Това е сестра и Рози. Тя се побърка от притеснение, държи по ключ. Какви ви приказва, Стенли? Мамо, мълвай! Извинете ме, госпожо Смит, това е майка ми, тя готичката е ненормална. Елате, госпожо Смит, ще ви придружа до стаята. Какво направи, бе, Стели? Защо не разкара Барбара? Спокойно, спокойно. 2 минути с майка ми и си свърчи като корковата. Господин Смит, майка ви искаше да се сравним гръбта и тоби гол. Изборяме се, които са по-големи от нейните. Джони, миличе, ти какво правиш тук? Аз съм тук, за да те приведа. Айде,
истинската ви, въпреки че не е чула за мен. Как да не е чувала? Тя дойде встрета, но те търси. Наистина ли? Със сигурност остава, за да изчакам. Не! Барбара! Габи! Вън! Къде? Иската луня! Аз изчезвам! Ела ми бе! Аз се смачам прозореца заради теб! Госпожо Смит, аз съм майката на Габи, моля ви, успокойте се! Майко на Габи, това ще ми бъде подходящ момент! Искате ли да ви изпратя? И аз мога да ви изпратя. Ти оставаш тук, защото сега ще ти прекълцам топките! Какво? Знаете ли, що ни претеняше този човек? Сигурна съм, че ви иска да се оправи, вие не се ли искате да му скълцате? Да! Не дайте така, пуснете му, той ви обича! Какво? Ами според мен ще е най-добре да се качите в спалнята и там ще решите всичките си проблеми. Това е новестен съвет. Морква е! Аз сведолна гласът си пройдоха! Ами една бурна нощ решава много проблеми. Така ли? В такъв случай вие бихте ли спали с вашия наемател? Не? Тогава и аз не би го направил с моя наемател Стенли Гарднер. Стенли? Костито свърши. Млади! Не, вие не ме разбрахте. Исках да кажа да спите с мъжът си. Онова нищо уж по-горе не ми е съпруг. А чували ли сте вите за кучето човек? Това е съпругът ми. Уж да подребна, пък синът ми дойде и се скри под кревата. Нека ви го разкажа. Имало едно куче. Един човек. И на кучето му станало нещо. И човек го занесъл на ветеринар. И ветеринарът го погледнал и го фърля през прозореца. Много тъп виц! Явно това беше. Мери, Барбара, ще ви кажа нещо, което ще изненада и двете ви. Госпожо Гарднер, моля ви, седнете. Дано поне този виц да е смешен. Ами всъщност няма нищо смешно. Обичам ви. Животът с вас беше просто идеален. Не мога да живея без нито една от вас. Това е. Женен съм и за двете. Още от днес се изнасям от тук. Мери, от сестрата ми също, Барбара. Довиждане и съжалявам. Ако това ти беше най-смешния виц, отивам да поплувам. Ти го кажи! Добре. Джони, това го знаем от години. Знаем! Да, от 15 години. От 15! Не сме чак толкова глупави да иначе. С толкова скълъпени обяснения. А знаеш ли кой е най-големият ти проблем, Миличък? Говориш на сън. Един ден да проследи и така се запознахме. Решихме, че никак не ни е взе така. Гледаше ни, защото беше гузен. И си го казвам, без от гърба ти. Чакайте малко! Ако сте заедно толкова дълго време, тогава защо беше целият този театър днес? За да ни е западно. От години не се бяхме стали така. Не! Това е толкова подло, толкова гадно, толкова ковърно, бе хора, ковърно! Аз тръгвам, къде е майка ми? Стели, почакай, няма какво те чака, мамо! Мамо! Не, успокой се! Няма как да се успокоя, при положение, че ме иска да ме газдри! Ври! Стенли, те са знаем. Те са заедни! И за какво получих пет инфаркта, питам? Най-сетне се видях с Габи. Много е готин, много е възпитан. Изобщо не е интернет и свъртеняк баща ми. Вики. До вечера ще ходим на дискотека и знаеш какво ще ме вземе с неговия мотор. Вики! Няма Вики, харесвам, кой ще отида. Мери, трябва да я кажа. Трябва.